Уважаеми, скъпи гости, гостуващи в нашата празнична ситуация или празника 3 март. Уважаеми, скъпи софиянци, уважаеми столичани или уважаеми българи по-накратко и чужденците, които честват днескашния празник 3 март. Причините да съм тук на централната част на София или по-точно Министерство на економиката. Това е всъщност празника 3 март, българския празник, освобождението от турско робство, накратко. Без да влизаме в една нителна и съмнителна политика, наречено и те имат мнение. Ние лично мнение имаме по случай този празник, че по случай пете фамилии, което е съвсем нормално. Времето и засягане на много икономика, много икономики в Европейския съюз, в Руската федерация, както и Америка, поради нещо наречено промяната в момента трябва да се случва за следното нещо, че трябва да престанем да живеем в оплакване, противоречие с желанията си на днескашния празник, с мълчание продължение или антидота, относно да спрем да си противоречим спрямо амбициите и претенциите си. На момент състояние не е винаги и най-вече да не се оправдаваме, че друг не е виновен на минималните ситуации, че не че няма финансови средства, бюджета винаги позволява светкавично да се вземе четката, да се бодиса по правилния начин, както и преди, и винаги ще потръгне по вода това, което ви го пожелавам все сърце на днескашния празник. Друго нещо, което искам да коментирам, е свърхемоционалната стойност на противоречие на мнения спрямо развитието през 70-80 години, подрастващо поколение. При мен няма такъв проблем в нетворка в интернет, защото аз няма как изречението аз ти помагам, същевременно да правя, да унижавам с мнение, светкавищо, без да го осъзнавам. Аз така, по този начин, моят канал, който го контролирам, естествено, няма как да го позволя това нещо, защото нито една мини, средна, голяма, по естество, електронна медия в България, извън България, не може да се позволи това лошо качество. Но по случай комисията на защита на потребителя, днескашния празник, много се радвам да не си противореча собствените на телевизори с личното мнение на обратно, спрямо, че ще му направя снимка и фотошоп, спрямо богатството ми извратено, по случай днескашния празник, културно, икономическо, индустриално мислене в IT сектора, относно нещо, което като го имате в по информация, винаги да го превръщате като престъпност, а то е дадено с пример, че и така не се продължава, а не да злоупотребявате и да го превръщате всяко нещо в съмнително, подозрително, което под много хора им става смешно. По случай продължението на центъра на административно служение, прощайте, груп W. Моля да ми снимаш... Честит празник, здравейте. Честит празник, 3 март. Искам да ви попитам по случая празник, тъй като ме спряхте. YouTube ли? Добре, TikTok. В YouTube канала. You speak Bulgarian? Български? Български. Мога да го... Искам да ви попитам как се чувствате като българин на днескашния празник? Ми горд съм. Все пак сме българи от всякъде. Значи за Северен Кавказ много ми любопитно и за... чеченците мислим, че са българи. А също искам да ви кажа... Какво мислите за бившия съветски съюз относно празника? Само да ви вълш... Ние в коя България живеем? В Дунавска България живеем. Кремо, кой го построил? Имаше едно параход, че едно време е България. Даже в Италия има една планета, че е България. Тук е казал едно малко братче на братче на така нататък. Един братчето и не знам какъв доведе, за да ме запомен. Че в България. Така ли е казало, имаме си България. Това е мнение като възраждането на българската държава. Идошло на колко морето било? Не на 3, на 5. Аз мислим, че тук в
знака му подтака всичките лъпи. Какви са били, само да ви кажа, едно княжество... Какво ви е мнението? Чакай, ще ти кажа, какво е било Русия. Едно княжество и румънците са били в Пушкарната, добре, че ние са били да покориме Кремъл и българска България. Тоест част от българския народ е преди създаването на българската държава 681 година е създала. Знаеш колко поколения тук са минали? С различно мнение. Виж, и аз имам нещо про-българско, обаче не трябва да ме ричам. Ай, каже, меричам. Не меричам, обаче не трябва да ти меричам, ме като се правам. Тоест всички да кажа, че имаме доста странно мислене, странно... Знаеш ли там, в хората в Хасково, аз се видава съм една така бич, ме кара за пепелно да си, да се мия, да се къпам. Ама, а тя не мерише такова, аз викам, чакай. Аз знам ли да меришам? Чакай сега. Искате да кажете, че моите чорапи. Не, обвинявай, че моите чорапи меришат повече от нейте. А нейте меришат малко, ама в смисъл моите... Тоест, според чулометрата вълна... Виж, но мама 2-3-4 дена да не си смеям чорапите. И направо, да имам като на съобщенията в България. Е нормално. И на, как се казва, на... нагледяването на медийните, пренасищането на интернет пазара с медия радиа и липса на реалност, която да разграничи. 157, тук ще се смети за хамерите, на чили човече. Тук има нещо гнило в Дания, в България, не знам аз какво. Проблемът е противоречието относно... Шекспир. Това е, как да ти кажа, сонетите на Шекспир. Не знам това сега... е чужда литература, като цяло в... Ама гледи, сега ще ти кажа... Днеш когато се оправи, когато дойде... Възприемате ли се като стандартно Байганьо, Алек Константин, български писател, български автор? Това не е, виж, Байганьо, всички сме Байганьо, си и той така и Алек Константин. А възприемате ли се като модерен българин с друго име? Просто ние сме криво избрана цивилизация, ние сме болна нация, ние сме някакъв, такъв ни е характер. Защото и аз съм един Байганьо, защото отивам в селската баня, в банята и правим голямата бомба, знаеш как търчим и опасно. Свърка емоционална стойност прямо един хаос. Да, Байганьо съм, Байганьо съм. Байганьо съм сега, това ни е в характера, това съм най-трудно пенсионата. Аз мисля, че олицетворението в лето статия на Байганьо ви показва как стойност. Не, българин знае, дървото, друго не разбира, брат. Дървото, иже не разбира. Такива сме и аз да ми покажа дървото и аз да ще разбера че тогава. Какво ти кажа сега? Не си хубав ден ми пожелавам, не си стане на празниците. Разбрах го отлично, в емоцията в празниците. Добре се изразихте в различните теми в цяла България, точно аз ме разбрах правилно. За сайтовете. Пощайте? За обите деца в Бекфер и в Лас Пауа. В YouTube мога да видите. Не. Защо направиш една хронология за... защо ние... Това, което няма, да кажете, че България е част от постоянството. Социологията, сега няма и еврофутбол, защото това е социология. Значи зомбираха ни, че падна тук и наистина. Трябва ли по-малко почивка на човека, по-успокоение? Ти затворихме, тук бяха най-слабите мерки в цяла Европа, в цял свят. Човек в Италия затвориха в нас пожарната, видели флоко ми идваше с кашоните, само да излизам. Пускаха ми един телефон. Сега ще кажа пред две години как на Миланската гара пристигнах на 6 януари 2021. На 6 януари беше бойно положение, кармяните като фанат едни такива ръкавици. Те не такова, ама бяха военните, смешките, 3-4, знаеш как се минава границата, да отидеш до квартирата си, па престагна в един път, с железничката, с воза, с вака, с реното. Па там, и ще ги спуснат, знаеш как се спира, спи на централна, на Милано централе, в такова положение. Измръзнах като стар рибарски хуй. Извинявай. Фанах един африканец.
Но си ми я кажете, че чакай, ще дам, ама никой не обижава африканци, да. Хаотична той ме спаси, ще ти кажа защо. Дадах му 10 евро, да, 20 евро, да ми купи един билет, беше 11, коче Роси чака. Той изпознах, вземах там някакъв пътнически, не пътнически, бърз. Коче Роса, май Коче Роса. Той ми купи от машината, такова по-бързо ти прави, че да ме дадат. Прекараме през първи, през втори пункт. Души ми багажа, африканеца. Не знам какво беше. Да, му викам. Благодаря за внимание. Чакай, искам ти кажа, ама да, му 9 евро, защото бързо вече ще ги се спутвам. Изпитах врата, после преспаквах друг човек. Знаеш ли какво беше военно положение, военен час? Тук сме били в някакъв... А сега обратното. Сега обратното. Добре, благодаря ти. Весо, искаме повече почивка, по-плаващо продължение на... И повече почивки ви пожелавам. Ето изправяй направо. Ако си бил тук. Заради сертификати. Заради жена с една гопитна мишка. Заради друга жена с една бустерната. Сега вече казах край, защото вече съм свободен. Знаеш къде ще ходя сега по това време? Еми... Къде може да се пуша Куба, на Куба Либре, бе, човек? Не бе, това бе. Предвидел казвам, колко е една виза? 20 евро. Това 20... Тази договори. Сега се ходи за Куба. Не, аз ходя в април. Ще кажа, е точно сега, защото е по-ефтин и ще ме забелязва, че има много голямо уважение. И как се казва, техните заплати са 20, ама като покажа $1000, ще играят и Ганкиното, един месец визита. Мичото, искам на почивка, искам на топличко. Всичко добро ви пожелавам и месо изкарай на празни. Всичко добро, живи и здрави. Видяхте колко емоция има в, по различен начин. Много хора, моментно интервю, тъй като излязох извън констатациите. Видяхте колко хора искат, много граждани на България, в България и в София, искат да се изразят по много начини своето мнение относно на събралата свръхемоционална объркваща ситуация в нашия празничен ден. Или накратко, всичко беше нормално, просто в бързата, когато човек му е било натоварено по различни ситуации, това е съвсем нормално при емоция да се изразиш мнението, тип реалности, нещо нормално. Аз от това, което видяхте от многото граждани на Република България в София, ще ви кажа последния начин. Какво искаше да каже столичанинът софиянеца в София, че българите са част от изграждането на Руската федерация. След това се е създала последствие политика, българската държава, което е съвсем нормално, по случай на искашния празник. И поради тези тесни минали връзки, което е съвсем нормално, на днескашния ден сме се освободили от руско робство, 3 март. Също допълнително мога ви допълня, че много българи през 90-те години след 2000-та година, това, което съм запомнил, са преминали различни преживявания относно какво големи, какво малки, тип туризъм, тип работа, тип различен тип констатации относно един човек, независимо дали си жена или мъж. Допълнително това, което искам да коментирам, че по никакъв начин го възприемам като отрицание да се обиждат хората, но най-хубавата тематика на територията на България е следната. Свързано е с пренасищане на масова информация, която е демократично да в демократична държава да сме осведомени за всяко нещо, но подредбата
се нарича контрол от само себе, самоконтрол от себе си, и винаги, когато се ползват услугите на телекоми, както интернет доставчици, трябва да има и те да поемат отговорността за някакъв контрол от гледна точка за основно не разпръскване на дадена информация, или поне на помощ всяка седмица. То е профилактично, то е апгрейдващо спрямо Google, да може да се напомня за ограничаване или тип съобщителна апгрейдваща система, така както е била в началото Google, след 2000-та година, примерно, когато ние в България много добре, набързо израснахме, аз съм в тези години, когато израснахме масово, и продължаваме напред по същия начин. Накратко, ограничени или какви са нуждите на потребителите на Google във всяка държава, накратко. Относно заучените фрази на хора, които така им, така им говорят тяхните заучени досаждащи и шумни мнения, спрямо че защо в България всяко нещо, което се гради, се цапва с мнение, като по никакъв начин не се не се бърка в финансовата вътрешна парична политика на самата държава, включително и аз съм в това число, защото е доста смешно, и допълнително в послужение на днескашния празник, развитието на подрастващото поколение, независимо от коя област си в София, независимо къде си роден и какво е къде ти е финансовия сектор и какви са ти амбициите като един човек. Това, което мога коментирам допълнително. Сега, по случай темите, които исках да охвана, за жалост се отклони, връщам се наобратно, тъй като трябваше да коментираме изказването на българския граждан. Тъй като аз няма да взимам сега интервю, който беше съвсем случайно. Така. Гледайте следващия репортаж относно нещо, което е свързано с е 3 март. Разположението ме на библиотеката Св. Климент Охридски, по случай е празника, не случайно относно теми, обхващащи нещо, което няма да се промени, но пък ще ви кажа как е правилно и как да се измъквате законодателно правилно с един телефон и да се защавате правата, докато не намерите начин да намерите някакво решение, но когато си един, трябва да ползваш обща статистика, пък аз винаги попълвам обща статистика, защото горе не е лудницата само демократи, но и републиканци са горе, ма вие нали знаете за разлика, че червено небе, малко е трудно спрямо горното мече, наситено с и аз като пчела, обаче под прикритие стършил, защото не обичам да си правят майтап с мене и с хората като цяло. Така, под прикритие. Аз си признах. Така го казвам хумористично, положително, защото агент съм. Стършил търте, но съм активна пчела. Да го знаете, мъжка. Казвам го по начин, по който даването на мнение на абсолютно всеки до неосъзнатост, шумно и да прещат по начин, по който така са оставили явно не само частния сектор и кандидат ситуацията спрямо държавни служители, и те са преминали една изкуствена психоневрологична, економическа, социално-здравна, мързелива, отказна противоположност на противоречието, наречено да, бе, ние знаем, че има проблем, обаче се прави на глух и че няма такова нещо. Сега, когато си един приел на аз, целят на мене с мнение, удрят ма. По този начин бих казал, няма проблем, имате 3 месеца до една година, аз така ще ватакувам, по правил начин някак аз променя
законодателно правото си мислене, как ги атакувам, или след 3 месеца, след една година ще бъдат продължително, както и сега го правя. Не знаете как манипулирам платените, които много лъжат, платените бивши военни, бивши от казармите, от българския бизнес в София, как превръщат всяко нещо в алчност, в заплахи, тип българския аз, една, един, той, аз съм един. И отговор, няма смисъл да изпадаме в една свръхмодерна театрална постановка, наречено никой не обръща внимание, просто не знам как законодателно, ако това е целта да проведете нещо, нали, няма как да взимате чуждо. Но ако е начина, по който си мислите, че някой има финансови средства, случайно за реклама по медиите, да ви плати чужда сметка, аз няма да бъда зайчето, което да ви се хване на този ефтин пиар, относно, че имате явно вие някакъв друг проблем, а не е свързано с финансови средства, тъй като, знаете, проблема не е само лично да ви оправят проблема, който да е той в Калата, който е извън София, той е свързано с много работна ръка, служители, които трябва да бъдат, да поправят дупките спрямо въздушното пространство на не горе в нормалната бащата и майка вятър спрямо човека и да заглушим ушите се по начин, по който се правим с медухи и да поправим духалката в област, където живеете по принцип. Това е по-лесно, защото се живее по-малко. Аз работя да живея максимално по-дълго, колкото трябва. Най-лошото убийство в България, образователно извън България, е следното. Всеки да има мнение, всеки да се мисли за шеф, или изречението. По-лесното състояние от 90-те години, което е доста... всички сме глухи, но аз от мене нищо не зависи, защото аз констатирам максимално интелигентно и възпитано правило как трябва да се попълни дадена ситуация. За жалост, нормално е в частния сектор, нормално е в частния сектор, в държавния сектор да има едно законодателство, едно разграничение, което да спрете с вашето свръхстойностно детско съсловие, без стаж, кой трябва да се лекува и кой не. В случая днескашния празник ми харесва национално всеки с различно мнение да чества и празник. Аз държавам да съм взел цвете, да почитая и част от моят хора, които са честват празника по различен начин, по свой начин, тъй като има различно мнение, но никога разделително спрямо българското мислене, като една единна държава. Така, тъй като да ни нарушавам закона, да ни нарушавам закона с мисичето, трябва да го излезе. Предварително аз съм пропуснал от нещотите, където се явявам виновен. И така. Втора част, по случай 3 март, пред Народната библиотека, Светите Методи. Всичко добро и отново, колкото не носталгично, тривиално, скучно, еднотипно, да не си предаваме важност спрямо хубавите си, хубавото облекло, но и да стъпваме нещо републиканско, демократично, монархно-национално красота, но не само София, а извън София. Промяната, знаете, всеки помага по някакъв начин. И така, всичко добро и весели празници, всеки по различен начин да се изрази мнението, но и общо национално, без деградация в обществото, спрямо разделение на нацията, с повече обединително мислене, но и с лично мислене спрямо мнението на един човек. Всичко добро!